Затвори очи, поеми бавно въздух и издишай. Още веднъж вдишай спокойствие, издишай напрежение. Позволи на тялото си да се отпусне. Няма нужда да промениш нищо. Само присъствай. Сега насочи вниманието си навътре, към онази част от теб, която дълго е била отхвърлена, критикувана и неразбрана. И тихо кажи: аз признавам и приемам тази моя част, която се страхува, която се съмнява, която търси любов, утеха и сигурност. Признавам и приемам тази моя част, която понякога се чувства недостатъчна, която носи болка, вина и срам. Вече не бягам от нея, виждам я, чувам я, приемаме се с любов. Сега си представи зад себе си рода си. Майки, бащи, баби, дядовци и всички пред теб. И кажи бавно: признавам всички в моя род, които са живяли в страх, които са потискали емоциите си, които са носили болка, самота и липса. Признавам всички в рода, които са търсили утеха в храната, в контрола, в мълчанието или бягството. Виждам вашата болка и я почитам. Сега поеми дълбоко въздух. Вдишай и издишай. И кажи: избирам да прекъсна модела с любов, а не с борба. Позволявам си да живея по нов начин. Аз не съм длъжна да нося старата тежест. Освобождавам вината, освобождавам срама, освобождавам нуждата да се наказвам. Представи си светлина в гърдите си, топла, спокойна, мека. Тази светлина започва да изпълва цялото ти тяло. И тихо повтори: аз съм в безопасност, аз съм достатъчна. Избирам любов към себе си, избирам осъзнатост, избирам свобода. Остани още няколко секунди в това усещане. И когато си готова, поеми дълбоко въздух и отвори очи.